едно видео в задната част на къщата в метана Алки Хелени. Асансьора. Ето за асансьорчето. Да, от тук се залки. Тук се вижда малко морето. Съседната къща. Морето е там отгоре. Има още един етаж, който не е готов. Ето е другата част на къщичката. Ето е нашето легло, където спихме с Вангели и с Ана. Благовестна ученик Яна Деспова на Орела. Ето е телевизорчето. Кухнята. Охо. Яденките са малко готови. Я на канала я направил някакво видео. Прои. Ай, ой, че бе нихаме. Еди, ела, график е сега да се дуваме под график, бе. Ела, ти графи спали, долу те тетради. Хеоки си. Да ме види, да ме види. Кани ме нимата, пери мене, ми бяйте. Сели ме нимата, ела. Тади сте орена, токи морам да влепи се кисто от етио. Да ме види. Не, блепо, блепо, мегала и награда, ти ми кра. Ти ми кра, ме. Браво. Кьо ми крак? Граф се Григор Омас, е? Браво! Ето ме кего, тук съм я. Ето го маренко с лицене. Да, тази не съм я. Ето е на то... Дала се, е? Е, ти мъж? По една тетрадка пишеш на ден ти, велик. По една тетрадка. Те си аз... Тази си варя да се ги тази за това... Тохи моля от тази реки си да кадиш? Не. Ти хели. Ти. Да? Да? Ти. Кината валса в галса видео. Е, бе, бе. Бе, бе. Той таки дев има стекота, той ехме. Сто в сайт. Валме сте на сайт. Дев има стеко, мяха райне. Кажи ти нещо, мъсичен. Как се чувстваш? Добре. Прекарваш ли добре? Да. Колко тетрадки написа? Е? Четири тетрадки написа ли? Да. Три. След малко ще стане четири. Пълни тетрадки написа. Сега ще напишеш и какво? Учебника? По математика? Да. Да, друго? Друго какво ще напишеш, моите момченци? Друго учебник, където имаме уроките. И тях ги напишеш. Иди ден пишем, иди ден почиваме. Иди ден пишем, иди ден почиваме. Ера да напиме гинтера. И те е една фантастики, бебе. От тук е другата къща. Обикаляме ми цялата къща. Та е така, има, тук е отзад. Отзад планината. Къде? Тук съм ето. Ела на мухански си, просих се. Токери! Едо! Не. Ксе е хасе? На вас влепи, на вас влепи, сол. Вас влепиш? Не. Е? Вас влепиш? Едо, мене, мене, влепиш? Не. Как си се? Не. Кита-кито, кито дала се любов? Ти влепа. Ти влепиш? Мене, ме влепиш? Не, тоже не. Добре. Кац. Кац.